нямам работа и дим да ме няма. Стягам багажа и дим да ме няма. Изключвам телефона си, дим да ме няма. Ей, де ме търсете известно време. Хайде на морето, стягаме багажа. Хайде на морето. Ние пристигнахме в Черноморец и след малко се качваме към стаята си. Вече минахме през така наречената рецепция и отиваме за багаж. Така, ние най-накрая се настанихме и е време за един хубав дълъг душ, за да се почина от целия път. Аз се изолирах леко от останалите, защото исках да видя какво става с канала ми. Опитах се да се закача микрофона на тениската, обаче не се получава, защото се чува много добре. Да, затова ще го държа. Да, в стаята съм, за да прегледам как стоят нещата с видеоклипа, който качих на първи влог и да се подготвя за утрешния ден, защото освен, че ще ходим на плаж, ще ходим до кафенето на Изи. Откачвам, просто откачвам. Не е реално, просто, че аз ще отида до кафенето на Изи. Имам нейните книги, не всички, имам картите, ама да отида до кафенето на Изи, това нещо, вау! И ще си подготвям аутфита. Решила съм да съм изцяло в синьо, само с една малка разлика, че съм с обувките на Изи, розов облак. Между другото, не знам дали вече споменах, ние сме в Черноморец, минахме през Бургас. И да, в Черноморец сме. Та относно аутфита ми за утре, ще съм в тази рокля. Ще съм с синя чанта и с синя скранчи и синя шнола. Аз съм маняк на синьо, обожавам синьо във всичките му видове и размери и форми и така нататък. Та да, нямам търпение за утре, да видим как ще се развие деня и че наистина ще отида до кафенето на Изи. Това ще е един върховен ден. И бих искала да се обърна към в момента. Главно се обръщам към всички от тези хора, които не вярват в себе си. Слушайте, аз не умея да говоря пред хора. Изключително стеснителен човек съм, особено пред непознати. И се тревожа за абсолютно всичко, което ме заобикаля. И факта, че аз се престраших, за да се направя YouTube канал. Да започна да качвам влогове е нещо огромно за мен, голяма крачка. И това, което искам да кажа е: не се отказвайте, направете. Това е вашия знак, ако ще. Направете го просто. Стартирай онзи бизнес, за който говориш постоянно. И тъй като това е началото на нещо ново за мен, много бих искала да го споделя с всички, които гледат. Ето готово. Аз имам 5 абоната. И съм супер щастлива. Днес, когато разбрах в колата на път за Черноморец, изключително много се зарадвах. Започнах да постигна да се радвам като малко дете, защото това е нещо голямо за мен. Пък това е една огромна крачка за мен. Нещо много рисковано, много се преснява да го направя. Този влог, който е 7 минути и 2 секунди, аз сигурно го правих цял месец и горица.
преди да го пусна, но се радвам, че за 15 часа има 23 гледания, което вау, за мен това е вау, наистина е вау. Наистина е много приятно. Просто повярвай в себе си. Ако никой друг не го направи, окей. Само ти, единствено ти си важен да вярваш в себе си. А ако нямаш някой, на когото да му пука, ще дойде този човек или тези хора. Наистина ще се случи. От теб се изисква само единствено да вярваш в себе си. Направи тази крачка. Наистина е много важно да направиш. И това е, което исках да кажа за тази вечер. В момента часа е 23:15. Невероятно след малко ще лягам да спя, защото съм супер изморена от целия ден. Главата не спира да ми боли с нощи вечерта. И ще се видим отново утре. Привет! Събудихме се тази сутрин, аз лично в 5:56. И след това си доспах. И сега се оправяме за разходка, хапване и след това кафенето. Докато аз тук се опитвам да намеря начин да оправя косата си, останалите пият кафе и така. Аз си затормозявам по всевъзможен начин маличката, за която говорих вчера, роклята. Много се надявам да е станало, защото в такива моменти не използвам огледало. Само се е получило добре. И следва лосьон за тяло с пясък. Сега съм готова. Ето ръцете ми колко много се вижда. Остана. Мен също би трябвало. Сега ще покажа. Надявам се да се вижда достатъчно добре. И така. До скоро! Нещо, което искам да покажа на мен. Искам да кажа, че си до тази врата се боря цяла сутрин. Поради проста причина ще може да се отваря и на ножица и така. Но аз не се справих много добре. Сега ще ви покажа и гледката от нашето местенце. И както споменах, аз ще съм цялата в синьо, с изключение на обувките на Изи. Ето я и чантата, с която ще бъда. Така, излязохме преди малко и сега търсим къде да хапнем. С цялото си изящество съм мила, да. Както вие ме оставихте, така и аз вас. Ще да падна. Заключено е долу и трябва да се върнат да ми отключат. И така, сега се отправяме към Созопо.
към кафенето на Изи и ще се включа отново там.